Здравейте хора, аз съм ButterGameBG и днес е момента, в който ще тегля томплата за Minecraft Premium Account Giveaway. Записали се... записали се 74 човека. Така, в Лизионер ще тегля и да, I'm feeling lucky. Обработвате с коментари. И който е победител, ще трябва да видя дали е написал запис, дали е харесал клипчето. И да, GoshiBG е победител. Нека отидем в ченела му. Така, да видим. Ако не е харесал, теглим друг. Добре, харесал го е. И е написал запис. Добре, Гоши, честито печелиш премиум акаунта, пиши ми на Skype. CrazyJaredBG, да... Нали, ще го оставя на декстопа някъде. Ще го видите горе, долу, ляво или дясно и така. Пиши ми Гоши или направо ще ти пратя лично съобщение. Честито ти спечели томболата ми. Пиши ми на Skype CrazyJaredBG, за да ти го дам. До 24 часа трябва да е. Иначе тегля друг. Така. Добре, да, хора, видяхте победителя. Нека му честитим отново. Нали? Не се садвайте, ще има още много giveaway. Не само на премиум акаунти и на други работи. Това беше от мен. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и до скоро!